Цигара буклук? Давай, готов си? Заповядай да седнеш, Кленди. Да не ме свърли това. Нема, бе, как ще ти свърли, бе? Нема, бе. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. 5, 4, 3, 2, 1. Какво бе, Кленди? Ама какво стана, бе? Публиката. Его, Кленди. Край с записа.